аз съм Лолсон. И днес ще почваме поредица с Да. Знаете. и малък. И Екструлес. Да, казах. А. Реакция. Хора, трябва да приключвам. Ока. Така, Мари малко си тръгва. Тук имаше айрон панталонки. И тук ще го вземете ли? Къде ще няма хома? Да ви кажа, в тази поредица се казва Minecraft Diamond, не е Minecraft Emerald. И дай да си изберем някаква къща. Избери, аз отивам да гледам за дърво. Къса. Тук ста. Сели сме има и дърво. Чакай да играем на И овце. Аз ще играем на Файфул. Ти на кой играеш? На какъв ти изчерпах? Фейтфул. Как мине? Аз ви го казах. Да, знам. И ще имаме хляб. Ще имаме голяма рекорда. Колко дърво? Много. Колко събра? Чай, ще събера един стак обработено. Той 16. 16. Знаем, тогава ще я да се следя банди. Бъгна ли ти костана? Да. Как да се пускам? Ще ме научиш ли как да се пускам интрото, бе? Как да се пускам интрото? Трябва една специална програмка. Да, се седиш, ама на кой Windows си? 7. Може да ти стане, не знам. Аз съм върна, чакай да се опна. Така, идем Габро Делес, кой? Пусна ли клипа с тези? Да. Аз правя оцеляване и в момента снимам. Ама пусна ли оня деца бихме? Чакай. Качи са! Пусна ли го? Кой се качи, бе? Аз Ето съм ти. Градово, това е QR Cool. И сега ще направим един малък и смотан епизод, в който ще се стрелим. Пред хора, аз съм Градово, това е QR Cool. И сега ще направим един малък и смотан епизод. Ама... Колко са? Колко? Брат, хора, аз съм Волко. Ама пусна ли си ония клип, дето се бихме?